Здравейте, странстващи хора, любуващи се на красотите на България! Скъпи приятели, днес ще посетим едно място, свързано с местна легенда за невъзможната любов между двама влюбени. Богата девойка и беден младеж. Наистина лоша комбинация като цяло. Майчината клетва ги проклела и те се превърнали в две скали от двете страни на река Ерма, така че да са винаги близо един до друг, но никога заедно, и така водите на реката били подхранвани от сълзите на двамата разделени. Навярно, вече се досетихте още когато споменах река Ерма, че днешната серия е за Трънското ждрело. За повече подробности към епизода и социалните мрежи, както винаги, линкове в описанието. А сега да започваме. Ждрелото се намира на 4 км или 10 минути от град Трън и на 80 км от София, което изразено във време възлиза на час и половина. Аз като цяло останах доволен от пътя до там. Спокойно може да си сложите като дестинация ждрелото на река Ерма и да следвате инструкциите на навигацията. Стигайки там, има предостатъчно място за паркиране. В близост има две заведения, от които може да се възползвате, за да презаредите или отдъхнете след разходката. На входа към екопътеката може да намерите да се продават всякакви сувенири и сладка, които са местно производство. Намираме се на следващото място. За съжаление, е станал нещастен случай и не мога да мина по оригиналната пътека, която е пригодена за целта. Затова ме насочиха по заобиколен път, по който мога да мина, съответно обаче свързан с доста изкачване, така че спирам записа, за да не ви пъшкам и продължавам се катеря, за да мога да отида да ви го покажа. Ако се случи така, все пак някой от близките да гледа това видео, по една или друга причина, искам да използвам случая да изкажа моите съболезнования за случилото се. Часа не е най-доброто време за качване, но все пак имате предвид да си сложите някаква шапка или нещо друго защитно. А не като мен, просто така. Продължаваме да се изкачваме нагоре и да видим къде ще надведе пътеката. Река Ерма извира на 1384 метра надморска височина в западните склони на планината Кървав камък, на около 4 км източно от Власенското езеро в Сърбия. Ерма е река, която протича през територията на Сърбия и България, ляв приток на река Нишава. Дължината ѝ е 74 км, от които 25 км са само в България. При град Трън реката завива на север, преминава през живописното Трънско ждрело и след село Богойна отново навлиза в сръбска територия. Трънското ждрело, или още известно като Ломнишко ждрело или ждрелото на река Ерма, е каньоновиден пролом на река Ерма в западна България в най-източната част на планината Руи в община Трън. Цялата дължина на ждрелото е около 2,8 км, а надморската му височина е около 650 метра. В геоложко отношение феноменът е изграден от здрави варовици, образувани преди около 200 милиона години в морски басейн с сложен и разнообразен строеж. Той е съвсем тесен в основата си и реката образува карстови улеи и малки водопади. До средната си част стените му са отвесни, а ширината им не надвишава 10-15 метра. Извисяващите се над реката канари се наричат Църквището и Жилов камък. Самото ждрело представлява дълбока над 120 метра теснина с дължина 150 метра. Друга връзка, по която се стига до ждрелото, е тунел, останал в Втората световна война. Красотата на ждрелото е възхвалена от Леко Константинов в негов пътепис, където написва: какво? Швейцария ли? С което сами може да си направите извода за това какво ще заварите там като гледка. За щастие, разбира се, имате мен, който сега ще ви я покажа от високо. Имайте предвид, че не се препоръчва посещението на обекта в влажно или мъгливо време. Мисля, че сами се досещате защо. В началото се върви по левия бряг на реката, после по дървен мост се минава на другия бряг. След това се преминава през изкуствено прокопан тунел, 20 метра, след изхода му може да слезете от широката пътека по вече стръмна и тясна пътечка, отвеждаща направо към ждрелото на река Ерма. Има и обозначена табела. Самото ждрело не е по-дълго от 100 метра. През реката има мост, откъдето се вижда и ждрелото от другата му страна. След него се препоръчва да се върнете обратно, но може да продължите от другата страна на моста с много стръмно изкачване по скалите, чак до подножието на зъбирите на Църквището и Жилав камък. Тази част от пътеката обаче не е благоустроена и е много трудна и затова просто ви препоръчвам да се върнете по обратния път. През 1961 година ждрелото е обявено за природна забележителност. Трънското ждрело на река Ерма е под номер 39 в 100 национални туристически обекти на България. Печатът се намира в Механа Ерма на километър преди ждрелото и в туристическия информационен център на град Трън. След като вече сте приключили с Трънското ждрело,
Мога да ви посъветвам да посетите и друга забележителност в околността, която е музей на киселото мляко в Студен извор. И така, приятели, надявам се днешният епизод да ви е харесал. Информацията, която ви представих и гледките, които се надявам да се доближават до хълбецвета на Леко Константинов за ждрелото на река Ерма. Ако това е така, разбира се, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте, споделете за да достигне до повече хора и разбира се, следете за следващите епизоди. Бъдете здрави и до нови срещи!